път, а моя е увреден, искам да направя един експеримент. Според мен акустиката е ужасяваща в тази зала. Да се опитам да махна микрофона, само че искам активно ваше участие, да ви кажа, да чувате ли ме, разбирате ли ме без микрофон и ако можем да работим без тази техника. Аз съм свикнал в нашите зали в университета, не са толкова малки. Как ме чувате сега? Ще ви разкажа две-три думи за това как се стигна до това за главие. Чува ли се? Да. Ами, моят спомен беше, че говорихме за интелигентни транспортни и енергийни системи, а когато отворих сайта и събрах всички презентации, видях, че развитие на транспорта в България възможно ли устойчив транспорт. Както виждате, те почти нищо общо няма, но с нощи след вечерата се опитах да изобря нещо, което да бъде и по двата въпроса, така че този микс, надявам се, да ви хареса. Когато говорим за транспорта в България, какво е бъдещето, има ли устойчиво развитие, трябва да сме наясно, че по много елементарен начин стигаме до заключението, че това зависи от нашите дадености, които имаме, къде се намираме и какво вършим ние вътре в страната. А по отношение на даденостите, трябва да ви кажа, че сме почти уникална държава, но ми се няма друга в Европа, през която да минават 5 паневропейски транспортни коридора. Тези коридори не са дефинирани по наша воля, това е по международна организация, експерти от цяла Европа. Преди години изучиха транспортните потоци, направиха прогнози как ще се развиват в бъдеще и дефинираха определен брой коридори. Тъй като обаче не можах да се добера до интернет с нощи да сложа и една карта, ще трябва така съвсем набързо да ви ги кажа тези коридори. Първият, за който тук е споменато, не знам дали е първи, види кулата, окей. Това е пътя, който минава тук, който тръгва от новия Дунав мост 2, минава през София и стига до българо-гръцката граница. Трябва да ви кажа, че в България коридорите почти с изключение на два, всъщност другите, минават през София и те оттам се преливат един в друг. Тук по описанието не е съвсем детайлно. Този, който е 4, е лесно обясним, видим кулата. Коридор номер 7 е европейската река Дунав, на която имаме голяма граница, няма повече да коментирам. Номер 8 е вече от Бургас-Варна, това е от Македония фактически. Пресе лъжа Крива Паланка се води последната точка в Македония. София, Пловдив и до разклонение има и до Бургас и до Варна. Там завършва този коридор 8. Коридор номер 9, това е Русе Капитан Андреево. Той фактически поема трафик от Северна Европа. Струва ми се, че за този коридор вече е направена първата копка за тунела под Шипка, който ще ускори много транспортните потоци, ще направи този коридор наистина европейски и в Капитан Андреево той се разделя за Турция и за Гърция. И последния, това е най-стария път, който минава през нашите земи, който идва от Сърбия, Калотина, София, Пловдив и отново за Капитан Андреево. Исторически път, не знам дали знаете, когато магистрала Тракия се строеше около Траянови врата, където има един тунел, учените, използвайки и сателитни снимки даже тогава, оформиха едно трасе, като почнаха да го разкопават, намериха стар римски път. Тоест
без всичките техники, които те са имали, са успяли да намерят също най-рационалното трасе. Така че по отношение на нашите природни дадености или географско разположение, условията за устойчиво развитие на транспорта са налице. Просто ние няма как да се оплакваме, да търсиме вината някъде другаде, ако има някакви неблагополучия. Тук, разбира се, не е отразено и нашето ключово място по отношение на въздушния транспорт, където можем спокойно да бъдем хъб между Европа и Близкия изток и така нататък. Първо започвам с европейската мечта. Какво мечтаят, какво мечтаем в Европа? Това е разпределение на транспорта на три еднакви части. Автомобили, железопътен и воден. Очевидно е, че това не се касае за отделен регион или за отделна държава, а като цяло Европейския съюз, тъй като има страни, които нямат износ на море, нямат голяма река и да се иска от тях една трета от транспорта им да е водена, не е коректно. Трудно постижимо е в цяла Европа автомобилният транспорт е с преобладаващо тегло и всичките инициативи, материални така, стимули, ако мога да кажа, е да се развиват повече железопътния и водния транспорт, който включва морски и речен. Една скоба ще отворя само за малка информация. Специално железопътният транспорт предстои да бъде сериозно развит, особено около България, предвид на това, че от доста години Турция работи по един проект, който като че ли се финализира вече и скоро ще бъде пуснат действие. Това са три тунела под Босфора. Тя историята там е интересна. Истанбул е огромен град, ако не се лъжа, над 20 милиона са вече, гомът и 30, разраства се със страхотна скорост и се разраства и от двете страни. Т.е. връзката между европейската и азиатската част е жизнено важна. Тъй като съм разговарял доста с турски колеги, те установяват с ужас, че след построяването на първия мост, като правят страхотни прогнози как ще, какво ще, каква пропускателна способност, той се задръства на след година и половина. При построяването на втори мост пак се правят такива разчети. Може би трябва да използваме една поговорка на нашите френски приятели, като че израз за лепетивия мъжа е абсолютен за автомобилния транспорт, щом се появи път, всички отиват там. Тогава те взеха, направиха проучване и взеха решение, че трябва да осъществят връзката между тези две части на града, без да стимулират хората да карат колите си. И решиха да построят три тунела с сътрудничество с японски фирми, които имат богат опит в строенето на подобни тунели в земетръсни зони. Като единият, всичките са двупосочни, два от тунелите ще обслужват местния трафик с огромни паркинги от двете страни, а третия ще е транзитен за международен железопътен транспорт. Трябва да ви кажа, че железопътната мрежа в Истанбул завършва с такова обръщаво, дето му казваме, на автобусите, свършва там, завъртат се влаковете и продължат се връщат в Европа. Няма връзка, освен някакъв и фериботи, които са с минимален капацитет. Оттам нататък, както Турция, така и другите държави от дълги години развиват упорито железопътния транспорт. Така че след пускането на
този тунел, който е за международния трафик, се очаква страхотен бум в транспортирането на стоки от Европа към Азия. Разбира се, има и друг път, който да заобиколи Черно море. Там обаче проблема е с така нареченото междуосие. Има там няколко гари в началото на Украина, струва ми се, където всички влакови композиции трябва да си сменят движещата част на колелата, за да се смени, да се премине на руско-съветския стандарт, който е различен от Европа, губи се много време. Плюс това от много превозвачи съм чувал, че около 15% от стоката там през това пренастройване дава фира, ако мога сега да кажа, не знам как ще преведе колегата, но тъй като сам ми го разказваше един австриец, той използваше един такъв международен израз цап-царап. Това беше отклонението. Сега, положението с транспорта в България и в бъдещето му и устойчивото развитие е различно за различните видове транспорт. Съвсем накратко, автомобилният транспорт беше сравнително бързо приватизиран. Това са междуградските автобуси, най-вече превоза на стоки. Лично за мен това беше един феномен. Не знам дали се дължи на богатия български опит с сътрудничеството с Вили Бец, там и една международна голяма компания, но българските превозвачи за много кратко време оборудваха парка си с нови камиони, които отговарят на всички екологични изисквания и просто нямаше как да бъдат спирани в Европа. А в другата част на Европа, там върви една система СЕПТОВЕ се нарича, това е съкращение на организацията, която регулира трансграничните потоци. Българските превозвачи навсякъде са гледани с много лошо око, тъй като са точни, качествени, конкурентоспособни и подбиват цената на този транспорт. Съвсем наскоро имахме проблеми и с Турция, ако се спомняте, те сега ги забравиха, защото ги налегнаха други проблеми, но на границата имаше километрични опашки. Общо взето това не е нов проблем, от много години е. Наистина това е един сектор, подсектор, да го нарека, където българите показаха на какво са способни и то с предприемчивост, с трудолюбие, с високи квалификации и така. Въздушният транспорт мина по друг път малко, беше приватизиран на авиокомпания Балкан. Драматично, ако искате, това е друга тема, ако проявите интерес мога да говоря, но не е тук. За сега не го предвижда, времето ми е лимитирано. В момента функционира сравнително добре, добре е регулиран, имам предвид държавната администрация напълно отговаря на структурата на колегите си от цял свят, работят добре. В региона имаме център за управление на въздушното движение, който е супер модерен, един от най-добрите. Построен беше преди 10 години, беше завършен с помощта и на кредити, и на финансиране от ИКАО частично. И от мене българските авиопревозвачи намериха точната мярка. Изоставиха амбициите си да сме световен лидер и да превозваме от София до Северна и Южна Америка и Япония. Ориентираха се към сравнително близки на средно разстояние дестинации. Работят в един голям алианс от подобни превозвачи. Организирани са повечето полети са на така наречения share code, т.е. съвместно се експлоатират, но в резултат на това
полетите са почти винаги пълни и София малко по малко, разбира се в конкуренцията с Букурещ и Атина, се превръща в такъв един междинен хъб, където големите компании доставят пътници, туристи, и стока и карго също до София и оттам потоците се разклоняват към много дестинации, които са вече по-кратки, където нашите капацитета на нашата авиокомпания и авиокомпания, защото те има и много за карго и за по-малки полети, поема трафика. Това е световна тенденция, т.е. тук сме научили някакси урока и се вписваме в тази тенденция. Водният транспорт беше сравнително и той късно приватизиран. По-голяма част от пристанищата вече са концесионирани, което е разумен ход. Общо взето държавата като управляваща стопанския живот не се явява добре и всичките тези пристанища след приватизацията започват да се съживяват. Не, то не е приватизация, е концесиониране, но тук трябва да сме наясно, че работим в един географски отрязък в Черно море, който не е най-големия воден път, общо взето, и работим в сериозна конкуренция с Констанца и Солун. Това са големите пристанища и всякакво развитие, устойчиво за напред, зависи от състоянията на транспорта в Солун и Констанца. Интерес на истината и двете пристанища са управлявани сравнително добре, предвидливо, с големи мощности. Така че тук устойчивостта е свързана с лимитиран обем. Няма как тук да получим някакъв скок да се направи голям и така. И стигаме до железопътния транспорт, който е в трагично състояние. А тук бих искал още малко две-три думи да ви кажа, защото при железопътния транспорт има освен всичко друго, не знам дали съм го записал, психологически проблеми, точно така. Те са не са транспортни, не са инженерни. В транспорта съществуват фамилии, които 5-6 поколения са железничари, айде да са 5-4-5. За всички те железницата е инфраструктурата и подвижният състав, който се движи по релсите. Било пътнически, било товарен. И винаги са знаели, хората не са виновни, така са възпитани, че те са едно цяло и за напред ще бъдат. Както каза Петко Бучаров, да, ама не. А бъдещето на тези два вида транспорт е коренно различно и няма как да го промениме. Инфраструктурата я чака бурно развитие с помощта на държавни средства, на европейски фондове, т.е. разрешени са всякакви финансови интервенции, тъй като всички са заинтересовани инфраструктурата да е качествена, а тя хич не е. Значи, не знам дали пуснаха Пловдив, Свиленград е първата отсечка с възможности за 160 км в час, София Пловдив, ако не се лъже, 120 и се работи за Пловдив, Бургас, по трасето. За останалите, особено този транспортния коридор, който идва от Видин и който тук близо минава, героичната скорост е около 40-45 км. Част на това са максимални усилия. ЖП състава, който движи. Тоест, за инфраструктурата има страхотно бъдеще, в смисъл, че тя ще бъде принудена да се модернизира, особено с цената на това, което ви говори за Истанбул, тунелите, които ще бъдат пуснати. В тази част, в инфраструктурата, освен самия железен път, който включва трасе с намален радиус на завоите,
много добре поставена основа, рамчета, траверси, всички тези неща. Има огромни средства, които се дават и които България може да ги получи, даже и то безвъзмездно, в областта на сигурността, на сигнализацията и на телекомуникациите включително. Тоест, това е малко част от интелигентното бъдеще на ЖП транспорта. Аз във втората си част с него не се е занимавал. В същото време, за подвижния състав има рестрикции, ограничения. Едно понятие, не знам, сигурно сте го срещали, разрешената или неразрешената държавна помощ е много ясно дефинирана. И държавата няма как да се намесва, защото изкривява конкурентоспособността в този пазар. Философията, идеята е на развитието, че върху добре построените релси, добре обезопасените с сигнализация и с всякакви други услуги, могат да се движат конкурентни компании с влакове. Има, може ми тук следващия слайд е пак за разрешената помощ, има, но мога тук да ви кажа няколко неща. Има малки вратички. Едната е това, че ако инфраструктурата е изградена по съвсем модерен и съвременен начин, предлагаш високо качество и висока технология в сигнализацията най-вече, е разрешено държавата да помогне и да финансира собствените си компании, било държавни или частни, няма значение, те да се оборудват с аналогичното оборудване, за да бъдат използвани и най-вече да не са опасни за останалите участници в движението. Другата вратичка, преди доста години я чух от транспортния министър на Рейн-Вестфалия, да се струваше там провинцията, където разговарях с него по тези въпроси и изказах възхищението си от великолепната железопътна мрежа в Германия и съответно и влаковете. Те са наистина винаги, как се казва, пълни, хората ги харесват, ползват ги и така нататък. И той ми подсказа, че всъщност съгласно европейското законодателство и тяхното законодателство, държавата може да субсидира край градските влакове. Което има наистина много хубав ефект. Хората се изнасят, вече след това живеят вън от абсолютния център на града, бързо се придвижват. Това е един от най-чистите транспорти, така да се каже. Слизат от колите, освобождават шосетата. И когато така проявявах недоверие, че само това е причината и че това е много малка част от мрежата, той така с усмивка каза, бе, ама и ние гласувахме, вика, един закон, че Suburban Area е с радиус 90 км. И ако погледнете картата на Германия, на 180 км от двете страни на двата града, те си покриват цялата мрежа. Тоест сигурно и там има някакви начини да се поуправят нещата и държавата да участва в субсидирането, но трябва да е много внимателно и най-важното е държавата да има необходимите средства. Приключваме с тази тема. Къде са тесните места, къде са шансовете? Първото, което съм изписал, публично-частното партньорство, това е моя любима тема. Колегите ми даже ме закачат, че бе, ти ще въртиш, ще въртиш и ще стигнеш до публично-частното партньорство, ето и тук е стана така. Това е един страхотен инструмент или инструментариум, много инструменти са, които цивилизованите страни са намерили начина да използват. Има страшно хубави резултати, най-вече в сферата, където се чувства по-компетентен, телекомуникациите, широколентовия достъп и така нататък. Има блестящи примери.
За съжаление, България не го преодолява, т.е. не го научи този инструмент. Много често ще чуете на публично-частно партньорство. Аз ще ви припомня, първото публично-частно партньорство беше лансирано по магистрала Тракия с едни португалски фирми и добре, че от Брюксел овремени спряха. Си признахме, че не е точно публично-частно партньорство. След това имаше един опит на една вестникарска група да се възложи строежа на най-големия стан на една от големите сгради в София, също под знака на публично-частното партньорство. Правителството се смени и те на втория ден казаха: забравете, ние няма да участваме, това не е публично-частно партньорство. Нямам време да навлизам в подробности, но запомнете в този сектор комуналните услуги, да го нарека. Това е невероятен инструмент. Има много елементи в него. Наистина нямам време да навлеза, но при покана някой път мога да ви говоря само за публично частно за партньорство. Едно от интересните неща е, че Европейския съюз не е дал дефиниция какво е публична част. И аз до някъде разбирам, защото вие бихте ли дали дефиниция на приятелство? Трудно ще става, нали? В същото време имам доста документи, където се говори как да се прилага публична част на партньорство и така нататък. Тоест, борави се с този инструмент, и не се, но не се дефинира точно. Ние сме от малкото страни, които гласувахме и закон за публична част. Аз не ви съветвам да го четете. Лично мое мнение е, че това е закон, който беше гласуван с надеждата да се построи футболен стадион с помощта на публична част на партньорство. Той не е приложим. Ще ви кажа, че от моите проучвания съм стигнал до заключение, че държавата, която е направила най-елегантния ход, и той се повтаря после, но те са пионерите и са с традиция и останалите, като говорим за добри практики, това е най-добрата практика, е Канада. Там са направили един национален съвет по публично-частно партньорство, където влизат и правителствени, и неправителствени организации. И всеки, който има идеята за такъв проект, по определен стандарт, го му викаме тертип, те му викат темплейт, както искате, това са такива гъвкави термини, внасят своя проект в този съвет. Съветът има широка експертиза, има много хора, които се занимават за това нещо и помагат им, се плащат. Те преглеждат проекта, приемат го на 100%, връщат го нещо да се доправи и така нататък. И в даден момент дават зелена светлина. Този проект тръгва. Така е направено, че почти тези решения не се обжалват, въпреки върховенството на закона. Счита се, че това е нещо като Конституционния съд. Каже ли, че това е публична част на партньорство и отговаря на обществения интерес, нещата върват. И постепенно се създава рамката, в която може да се развива това публично-частно партньорство. Всеки интелигентен предприемач, запознавайки се с 5-6 от тези случая, се разбира, усеща на какви изисквания трябва да отговаря, как трябва да представи проекта, така че той да се осъществи. Това е така някакси клоник елемент от прецедентното право, което България не е на практика, много не е запознато, но в други страни, американски филми, ако обичате да гледате, там непрекъснато в тия съдебни присаги изкача един адвокат и казва: преди 25 години в Нью Орлианс има подобен случай, съдът е решил еди какво си, и съдът дига ръце и вика, щом те са решили, ние друго не можем да кажем. Е, такъв тип е. Освен публично-частното, то е свързано с разрешената държавна помощ, аз почнах да ви говоря. Това са от една страна спънки, проблеми, от друга страна са възможности. Стига да се овладее този механизъм така, както трябва. Интермодални терминали.
Сигурно сте чували за тях, съвсем накратко ще ви кажа наличието на 5 паневропейски коридори, където се преплита воден, морски, речен, ЖП, автомобилен. Говорихме, че и летищата тук сме разположени хубаво. Това са центрове, които веднага създават добавена стойност в транспортния продукт. Бързото и качествено преминаване от един вид транспорт на друг, разбира се, с помощта на контейнери, на добра организация и така нататък. Липсата на уния 15% сатарация, които говорих, улесняват много транспорта и привличат клиенти. България има невероятния шанс с 1-2 такива терминала да увеличи своят поток, най-вече на карго, на стоки и да получи съответно ползата от него. Използването на европейските фондове, вие знаете много добре, че това е болна тема в България, мъчим се все повече, има такива. Значи, особено в това, което ви говорим за ЖП транспорта и за тези сигнализации, телекомуникации, автоматизации и така нататък. Значи, върват 4-5 милиарда евро за дадена система. Огромни пари са, разбира се, има няколко водещи компании, консорциума, които работят, но веднага се появява и огромен обем работа за българските фирми и се повишава качеството на транспорта много. Аз с времето как се мием и още много. Сега, минавам на интелигентните транспортни системи, като тъде ще говоря предимно за автомобилния транспорт. Това е една директива, която регламентира това развитие. А първо, тук, което искам да поделя едно нещо, в прословутите документи планове Европа 2020 има една част, която е Digital Agenda, която България я превеждаме упорито като цифро дневен ред. Не знам дали е най-изискания превод, но вече придобива гражданственост и няма къде да мърдаме. Каква е същината? Информационните и комуникационни технологии направиха своя бум и всички знаете, че са едни от водещите. Там се хвърлят много средства, иновациите идват непрекъснато. Закона на Мур там ни учи, че броя на транзисторите на единица площ се удвоява на всеки 18 месеца. Скоростите се увеличават още по-бързо, оптиката ни завладява навсякъде и така нататък, и така нататък. В тези документи, в тази политика за следващия финансов период, лозунгът е следния. Всички добри неща на информационните и комуникационни технологии трябва да бъдат разпръснати в другите сфери. Няма интерес да се финансира самоцелно само ИКТ-то, защото те си имат достатъчно финансиране, достатъчно инструменти, инерции и така нататък. Но искаме да видим масирано резултатите на ИКТ-то в транспорта, в енергетиката, в умните градове, в умните къщи, в банкирането, в здравеопазването и така нататък. Тази директива е част от тази тенденция. Тук се дават две дефиниции, или да ви ги чета, но съгласно, значи това е извадка от директивата и какво значи интелигентни транспортни системи. Може ли следваш? По-нататък в същата директива има един, задава още една по-тясна дефиниция, при която се прилагат информационни и комуникационни технологии в областта на автомобилния транспорт, включително инфраструктурата, превозни средства и комуникации и в управление на движението, управление на мобилността, както и за интерфейси с останалите видове транспорт. Ще се спра на 2-3 или 4 приложения, които в близко време ще се появят. Да, значи може да видиш.
Това е цифровите тахографи, не знам доколко сте запознати с това нещо. Това е аналог на всички знаете за самолетите черна кутия, като стане катастрофа, че търсят черната кутия, за да разберат какво е сбъркано. Тахографът е същото, само че е в товарните камиони, като там се следи много стриктно каква е максималната скорост в определени участъци, то обикновено е свързано с GPS, не обикновено задължително. А дали дадения шофьор шофира повече от 9 часа на 24 и колко часа почива, тъй като всеки, който шофира си има карта и трябва да се идентифицира, за да го кара и така нататък и така нататък. Практиката показва, че при това имаше аналогови, които бяха, имаше възможност леко да бъдат манипулирани. Цифровите тахографи рязко вдигат сигурността и в крайна сметка се оказва, че по един индиректен начин повишават много ефективно сигурността в транспорта. Следващото приложение, което е част от тази директива, това е приложението за онлайн плащане на транспортни такси, най-вече по митници, по преминаване през магистрали. Пътували сте извън България и знаете, че там има едни толове, където не чакате да дадете монетите, за да минете, ами с малко намалена скорост, електронната система бръква в портмонето и си взима такси. Подобен вид приложения се предвижда много. Последното, което тук ще спомена, е така наречения e-call. Сигурно сте чували за него. Вече не мога да ви гледам точно от коя година, но от близките години всяка нова кола трябва да бъде снабдена с такава техника, при която при пътна ситуация, катастрофа, някакво нещастие, автоматична система чрез GPS пътник определя точното място и изпраща през системата телефони 112, максимална информация за състоянието на пътното превозно средство, на възможности за там има и дали има пострадали хора и така нататък. Тоест, щетите от това происшествие да бъдат преодолени в максимално бързи срокове и по най-качествен път. Тук няма да се спирам много, но искам да ви покажа, че това са софтуерните приложения, които дават възможност, базирани на тези иновации. Виждате колко работа има за колегите ми, които се занимават с приложен софтуер. Нови услуги, това е, да кажем, от преди една година. Предполагам, че сегашното са още повече такива кръгчета, където има възможност за навигация, за информация за сигурност, интелигентни съвети по отношение на скоростта, как да се движите, адаптивен круиз контрол, паркинг информация, бърза система за проверка на застраховката, ако ви поискат да не тровите, как и да става по електронен път всичко, местна информация за региона, да не говорим пък за къмършо, тези, които са камионите, които карго прекарват, детална информация, ако трябва да преминава на друг вид транспорт, кой е закъснел, къде има свободен капацитет, отивайки към пристанище, кой кораб, доколко е натоварен, дали ще го вземат каргото и така нататък и така. Да, това е една графика, която до някъде така по-картинно показва и ако стане инцидента, как се определя мястото чрез спътниците, базовата станция, която мобайл метод оперейтер
която е през която 112 пренасещ, достига до 112 и така нататък. Тук трябва да ви кажа, че България има своя принос. Появиха се няколко фирми, които разработиха, сега вече не знам как върви търговията, но разработиха системи, които да добавят към вече произведени автомобили, които нямат тези качества, допълнителна разработка, която ги вкарва и техно системата, т.е. и те получават тази услуга. Ако не се лъжа, там Пловдив са водещи фирми, които се занимават с това нещо. Така че по-старите автомобили, които не са купени след 2014 или 2015 година, могат да бъдат оборудвани. Така, няколко думи за енергетиката. Тук имен съвсем бегло ще спомена за интелигентните енергийни мрежи. Това е малко статистика, как върви потреблението. 1980-2020 е прогноза, разбира се. Делът на развиващите се и държави в преход расте значително. В долната част са направени прогнози, не знам, може би имате и други доклади по този въпрос, тъй като той е доста свързан с екологията. Какви са перспективите пред източниците? Те са две групи. Първата е това, което е получено, почти доказано. Най-а със сигурност се очаква, че ще може да бъде още колко години да се експлоатират. А втората, дясната фигурка е резервите и ресурсите, т.е. счита си това, което средностатистически се счита, че тепърво ще бъде открито. Съвсем накратко, тъй като са ситни, може би не ги виждате, ще ви кажа, че конвенционалния нефт се предвижда за около 70 години, но имате предвид, че това от преди година-две са тия данни. Неконвенционалния нефт до 80 години, конвенционалния газ 150, неконвенционалния газ 600, въглищата 1300 и урана, включително и ако се включи рециклирането, е за много години напред. Какво се иска в интелигентността на мрежите? Един от интересните въпроси е как да се съхранява енергията. Те са актуални днес в България. Тоест да може да има някакви депа, да се акумулира, за да може, тъй като консумацията не е равномерна в рамките на 24 часа, да може да се акумулира и в часовете в пик да се използва тази акумулирана. Има една... че нямам време да навлеза в детайлите тук, но общо взето по вертикалата е максималния капацитет, а по хоризонталата е капацитета на средствата, които могат да съхраняват. Значи тук, като се започне от батерии, акумулатори с нови технологии, натриев сулфид, натрупване на енергия под форма на магнитно поле, неща, които са екзотични за сега, но се търси начин. Термично съхраняване, нагряване на вода, чиято топлина после се използва за производство, чрез водород. Излишната електроенергия се използва за производство на водород, който се компресира и втечнява и след това се връща в електроенергия. Има технологии, свързани с съхранението на сгъстен въздух. И разбира се, продължава да е водещо това, което ние му викаме ПАВЕЦ, което в
когато има свръхпроизводство, качва водата нагоре в хранилища и язовири, условно казвам, а в часовете пик тя се връща. И последното, което ми се струва, че тук искам да ви кажа, е следващата картинка. Това е една държава, която сте учили и в училище, предполагам. С крилатия израз има нещо гнило. Дани. Точно така. Тук обаче не е гнило, е много вкусно и много поучително, ако го научим. Първо трябва да спомена две думи за поддържането на тези енергийни системи. Например, само няколко цифри. В щатите, където се счита, че енергийната надеждността е много висока, изчислява се на 99,97%, годишните разходи за ремонти са около 150 милиарда долара. Тоест, това не е система, която се изгражда и пей сърце от там нататък само в полза. Тоест, тя самата поглъща много средства. Другото, което е, че и най-добрите, и най-надежните системи имат много загуби при пренос. Влияят много интересни неща. Например, увеличаването на скоростта на вятъра с 1 метър в секунда позволява пренасене на 10% повече енергия по електропроводите, тъй като ги охлажда и дава възможност по-малко да се загубят и да се пренасе. Ето такива неща, които, разбира се, не ги знаеме, но когато всички тези параметри подлежат на мониторинг и управление, мрежата почва да става интелигентна и ние почваме да получаваме ползата от тази интелигентност. Мога да ви спомена различни неща, които включват в интелигентността. Своевременно и бързо реагиране на претоварване в участъка. Не да се чака диспетчера да се събуди и да почне да мести шалтерите, а да стане по автоматичен път с компютърно управление, ефикасност, удовлетворяване на нарасналото потребление без включване на допълнителни мощности, които няма да влизам в подробности, но може гъвкавост, всякакви източници да се пренасочват към най-близките консуматори, мотивация, възможност за осъществяване в реално време на връзка между консуматори и производител, така че консуматорите сами да могат да определят своето потребление, както в зависимост от собствените си намерения, така и от цената на електроенергия. Тоест можете, ако решите, че искате да перете точно, да пуснете пералнята от 2 до 4, да питате колко ще ме чарджвате от 2 до 4, тега, може ли по-късно е по-ефтино и готово. Когато говорихме за Smart Homes, има страхотно разработени системи за такива селища от затворен тип, gated community, както се казва, които си имат някакви собствени източници. И компютърна система получава всички заявки, така че вие включвате пералната си машина и фурната да си изпечете хляб и еди още 2-3 неща. Компютъра събира от всичките 10-15 къщи заявките и почва да ги подрежда така, че консумацията да бъде равномерна, да бъде по-ефтина, да се използва вятъра, кога духа, слънцето, кога грее и така нататък. И в крайна сметка се дават фантастични примери. Не съм ги видял с очите си, не питал с децата си, но се говори каква е изключителна икономическа ефективност може от управлението на консумацията по време и то в затворена група консуматори. Дълъг е списъка с всички тези интелигентни елементи за енергетиката, но това, което искам да ви кажа за тази картинка, това е Дания 80-та и другото е 2000-та година. Разликата е, да? Да. Разликата е в рамките на 20 години, какво се е случило. Времето чак, това е била енергийната система на Дания, значи тук има предимни въглища, може да има някаква ядра в централа, не знам как е, но това са традиционните източници. При държава, която
поддържа по най-добрия начин енергийната система, загубите са били от порядъка на 30-35% от произведената електроенергия се губи в пренос. Не знам дали сте запознати, България 65-70% се говори. Може би е държавна тайна на това нещо, да не влезем в класифицирани информации. Дегената година, у нас хубава картинка е, виждате, когато червените точки се стоят, обаче са добавени вятър, слънце, не знам, може да има и прибой там на вълните, някаква технология и така нататък. При тази втората мрежа, когато е въведен елемент на управлението, в смисъл, че да се минимизира пътя на пренеса, загубите им са около 10-12%, което значи, че те са успели да смъкнат повече от два пъти загубите си. Опитайте си да си направим сметка в България, живеещи 65-70% загуби, ако те се нагубят два пъти. Това огромна мощност се получи, къде ще отидат цените на потреблението и така нататък. Всичко това обаче е свързано с интелигентността, която се постига чрез въвеждане на информационни и комуникационни технологии, които управляват целият този процес. С това приключвам, дано не съм ви досъдил и дано съм се вписал поне малко в тематиката на Летния университет. Още един път ви благодаря и пожелавам приятни часове учебни и извън учебни в това хубаво градче. Благодаря.